Предлагам днес да си говорим за 5 принципа или 5 основни фундамента на действие на ума. Ще бъда благодарен първо за твоето време и второ да споделиш малко за тях, защото те за мен са неизвестни, тези принципи. Някои неща съм чувал от тук, от там, но така добре събрани, систематизирани, подредени и логически свързани не бях ги срещал никъде. И имаш думата. Какво да говорим за 5 принципи на ума? Важното е да научим, че ума трябва да бъде в баланс сам със себе си, да си изгради своята синхроничност между висшия и нисшия ум. Ще го разгледаме на 2 части, защото в дуалния свят всичко е по 2, без изключение. Най-важният принцип от всички, последният, е баланса или синхроничността между висшия и нисшия ум. По природа висшия ум от самото раждане се остава в духовния свят. Той никога не слиза тук. А другия му край, така наречения нисш ум, с него боравиме, живееме и правиме хубави или недобри неща в света. Тук ще отворя една скоба, като казвам недобри неща. По принцип всичко е добро. Няма нещо, което да правиме и да му кажем, че е лошо, или някой друг да каже, че е лошо, защото от по-висока гледна точка Бог управлява действията на ума. Колкото и да не искаме да го признаваме това нещо, колкото и да искаме да се самоизтъкваме, че ние правим нещата, истината е, че ние нищо не правим. Всичко се движи от него. Казано е дори в Библията, и листо няма да потрепне без неговата воля. Това ми е любимият цитат. И ако някой може да го оспори това, аз ще му се поклоня. Нисшия ум работи в този свят посредством 5 страсти, които управляват целия ни живот. Това са неща, които ти ги знаеш. Няма нужда да ги обяснявам отново, но ако трябва да ги казвам заради някой друг, ще ги обясня. Алчност, сласт, гняв, привързаност и его. И его, да. Тези 5 страсти контролират абсолютно целия живот и всичко в този свят. Този прекрасен свят. Балансиран от всякъде и красив. И трябва да бъдем благодарни, че сме се родили в този свят, за да го преживееме, защото от никъде другаде няма как да го преживееме. Нали? В духовния свят не можеш да преживееш физическия свят, както тук се опитваме в физическия да преживеем духовния. Това няма как да стане. Просто трябва да влезем от свят в свят, за да преживеем нещата. Друго е вече нивото на съзнание, в което можеш да живееш едновременно във всички светове. Това ниво на съзнание достъпно ли е за мен и за другите хора? Абсолютно е достъпно за всички. Без изключение. И тук влиза един от принципите на ума. Дали имаш нужната страст да преследваш това ниво на съзнание. Или да разсейват красивите неща в този свят. Нали? Те може да те разсейват, но ако твоята страст е толкова силна и ти се стремиш към нея и нищо не може да ти попречи или да я отслаби, тогава защо не можеш да постигнеш това? Нали? Няма причина. И понеже казахме, че Бог движи абсолютно всичко, и аз смятам, че тая страст също зависи от него, дали ще бъде достатъчно силна в тебе или не.
Така смятам аз, може и да не съм прав. Но ако погледна от малко по-висока гледна точка, посоката на движение на абсолютно всички души в света, в този и в другия, е само една. И това е посоката към него. Към истината. Към първоизточника. Просто това е посоката. Колкото и ума посредством страстите да се разпилява наляво или надясно, притеглянето на душата към Бог е неизбежно. Поставете се на негово място, постави се на негово място. Пръснал си се навсякъде. Решил си, направил си го, нали? Няма да те интересува всяка твоя частица, какво прави и къде се намира. Разбира се, че ще те интересува. Така ли? Да. Същото е. Същото е и с него това, което той прави. Ние просто не можем да разберем това нещо, защото се опитваме чрез основния инструмент на ума, интелекта, да си обясним необяснимите неща. Та парадокса в какво е? В този свят, където на пръв поглед всичко е обяснимо, ние не можем да си го обясним, сме тръгнали да обясняваме необясними неща. Нали така? Да. Така че ума просто трябва да се събере в себе си, да изгради една връзка с висшия ум, с другата негова част. Нали? Понеже казваме за дуалността, че всичко е по две, както знаете и както знаеме, нали, че и тялото не е само това, което виждаме, то също си има енергоинформационен двойник, значи пак стават две неща. Нали така? Душата, която казваме, че имаме душа, тя всъщност е дух, който е свързан с истинския Бог. Ето пак са две нещата. В този свят. Нали разбираш? Да. Какво да? Ами, добре, възможно ли е висшата страст да е не една, примерно някой човек да има две висши страсти или три, или тя е винаги само една? Възможно е да имаш много страсти висши, нали? Но само една е тази, която изисква цялото ти внимание. Тя е толкова силна, толкова е силна, че просто нищо друго не може да е, как да го кажа, нищо друго не може да я отстрани от твоето концентрирано внимание. И докато тази страст, примерно тази страст не е свързана с моят копнеж или моят стремеж за божествена реализация, свързана с постигането на нещо в този свят, бизнес, дом, къща, семейство и така нататък, пари и какво ли не, здраве. Повтори, че не разбрах. Тази страст... Тази моя висша страст, да речем, тя е свързана с това да искам нов дом или нова кола, или семейство, или деца, или пари, или бизнес, или здраве, или каквото и да е. Докато тази страст не я удовлетворя и премахна, пътят ми към светлината и към Бог не може да се появи най-висшата страст. Аз не мисля, че говориш за страст. В момента ти говориш за желание. Това е желание. Това са желания, нали? И в повечето случаи това са желания. Не са нужди. Не са нужди. Нали? Защото пак ще кажа, ако Бог ръководи целия ми живот, аз докато съм бил в утробата на майка ми, той се е погрижил нищо да не ми липсва. Защо ще бъда толкова малоуверен и няма да повярвам, че той няма да се погрижи за останалата част от моя живот и ще ми бъде дадено всичко, от което имам нужда. То така ли не, че ми е дадено, но просто моите желания не са удовлетворени, защото алчността е активна и аз искам още и още и още. Но тук да попитам, колко коли можеш да караш едновременно? Само една. Защо са ти две тогава? Това каква страст може да бъде?
в някои случаи, ако човек има бизнес и се налага да пренася големи инструменти, може да му се наложи да има миниван или нещо малко камионче за Но бизнес. Но Да. едно. Не Да. можеш с 2 миниванчета да пренасяш инструменти. Само с Да. едно. Едно, да. Нали? Да. Това каква страст е? Това са желания. Това просто са желания. Добре, нека да разграничим ясно страст, желание и необходимост тогава. Страст и копнеж са едно и също нещо. Копнеж. Копнеж и страст са едно и също нещо. Една и съща дума за едно и също състояние. Аха. Да. Нали така? Нуждата е това, от което имаш ежедневно нужда. Да се нахраниш, да пиеш известно количество вода, известно количество храна. Нужда имаш да облечеш определена дреха. И другата дума, коя беше? Желание. Желанието е всяко нещо, което искаш, надхвърлящо твоята нужда. Е вече желание. Това вече е желание. Това вече е желание. Понеже ние живееме, ние се състезаваме в живота. Ние не живееме, ние се състезаваме. Колко неща ще имам такива, колко пари ще имам, колко къщи ще имам, а те как ще изглеждат и така. Това е състезание, човек. Нали? Аз не отричам нещата, които аз харесвам. Къщата ми иска да изглежда по такъв начин и ще я направя по този начин, по който на мен ми харесва. Не ме интересува твоята къща как изглежда. Но когато се състезавам с тебе, ще направя моята къща да е по-хубава от твоята. Нали? Да. Ето за това говоря. Просто, както казват, не гледай в паницата на другите. Какво има да гледаш там? Какво има да гледаш там? Дори гледането в паницата на другия е желание да видя какво прави той. Дори да искам да се свържа с Бог и да се изнеса и да се просветля, пак е желание. Това не е страст. Това е желание. Страстта е нещо, което не те остава на мира, човек. То ти държи цялото внимание. Да, разбира се, ти ще правиш нещата в света. Ще си изпълняваш задълженията, които имаш в този свят, след като си слязал тук. Но тези задължения няма да отслабят силата на твоята страст. Разбира се, ти ще правиш... Аз си говоря с тебе в момента, мен на къла ме е горе. Окей. Разбира се, ето това е страстта. Добре, може ли да се каже, следното твърдение вярно ли е, че рецептата за успех в този тъй наречен живот е да следвам своята най-висша страст? Универсална рецепта за успех за всички няма. Няма. Не. Рецептата твоята за твой живот е една, моята за мой живот е коренно различна. Дори да имаме една и съща рецепта, една и съща страст, нали? Дори да имаме една и съща страст, аз и ти, да, тя ще вибрира и по различен начин. Тя ще бъде усещането, моето няма да е като твоето. И обратно. Твоето усещане няма да е като моето. Нищо, че е една и съща страстта, да се свържем с първоизточника. Разбираш ли? Интензитета на вибрацията ще е различен. Няма да бъде еднакъв. И преживяванията ни ще са различни. Преживяванията, достигане на крайната цел ще са различни. Крайната цел ще бъде преживяна по един и същи начин. Което е дефиниция за истината. Да, в различно време. А може и по едно и също време. Това го знае само той. Да. Добре. Има ли тогава някакви принципи и правила, които да са валидни за нас хората, за да живота ни да бъде успешен, удовлетворителен, изпълнен с радост, благодарност, щастие? Всички принципи и правила по природа са ограничени. Те са ограничени на каквото и да е. Има само едно нещо, което маха всички тези ограничения и това е любовта.
В нея няма никакви принципи, никакви правила. Любовта или я проявяваш, или не я проявяваш. Не говоря дали имаш или я нямаш, защото ние всички сме любовта. Ние сме, нашата същност е любовта. Когато я проявяваме изцяло, постоянно, 24/7, 365 дни, няма принципи, няма правила. Когато не я проявяваме, тогава идват принципите и правилата, за да накарат да я проявим. Окей? Добре. Точно това щях да питам. Кой е начинът да проявя любовта в мен? Принципите и правилата. Но ако ти я проявяваш постоянно, няма принципи, няма правила. Всъщност принципите и правилата, какво са? Те са знаците, които показват посоката. Нали? И затова са сложени, за да проявиш любовта, вървейки в живота. Окей? Това е. Но когато ти си постоянно проявление на самата любов, какви правила, какви принципи, какви пътни знаци, за какво става дума, нали? Какви пари, какви 5 лева. Да. Добре. Висшата страст е нещо ясно. Всеки човек знае... Абстрактно понятие. Ама всеки човек си знае много добре каква е неговата висша страст. Нали? Абсолютно си знае каква е, обаче се страхува да я покаже и да я проявява. И да я преследва. Защото защото за да преследваш твоята страст и това, което наистина искаш страстно, трябва да покажеш любовта си към него. А понеже хората не живеят в това състояние, нали знаеш една приказка, където едно детенце попитало дядо си какво представлява страха. И дядото го погледнал, усмихнал се и казал: страха, моето дете, казва, е отсъствие на любов. Пълно отсъствие на любовта. Разбираш ли? Да. И тогава той... сега не си спомням, така ли беше или обратно беше. Както и да е. Но искам да кажа, че когато ние се страхуваме поради привързаност към нещата в живота, ние няма как да покажем любовта и да преследваме страстта, която имаме. Защото се страхуваме да не си загуба слушалките, камерата, Владо, приятеля ми и там някой друг. Нали? И в 99,9% от случаите най-големият страх хората, който имат, това е да бъдат себе си. Те се страхуват да бъдат себе си, разбираш ли? Защото те не живеят собствения живот, те живеят живота на обществото. Какво ще кажат хората? Факел, какво ще кажат? Каквото иска да казват? Кой ми пука на мен? И тогава като за мен е важно какво ще кажат хората, не проявявайки себе си, каква страст да преследвам? Каква? Какво да преследвам? Да. Тоест, ние се страхуваме да поемем пътеката на своята най-висша страст. Така. Да. И този страх идва от това, че не сме приели напълно, изцяло и безусловно себе си такива, каквито сме. Да, и се страхуваме да покажем любовта си към всичко. Добре, ако аз приема себе си такъв, какъвто съм, какъвто Бог ме е създал, на ниво ум, на ниво интелект, на моя ум му е напълно ясно, че Бог може да създава само перфектни и съвършенни неща. И Бог ми е създал напълно перфектен и съвършен. Точно така. Точно така. Да. И всъщност цялото общество работи още от малък, чрез родители, баби, дядовци, братя, сестри, учители и така нататък, да ме смаже, за да почна аз да не се приемам и да се опитвам да се променя, за да мога да отговоря на някакъв илюзорен фалшив идеал
за да мога тогава да се приема и тогава да поема към моята най-висша страст. Това така ли? Обществото с нищо не ви е виновно. Абсолютно с нищо. Това са обстоятелства, върху които вие нямате власт, нито имате начин как да повлияете. Да повлияеме. Нали? Да. Но пък имаме силата да не позволяваме на обстоятелствата и на обществото да ни влияят. Ние имаме силата за това нещо. Да. Но иначе това, което казваш е така, да. Просто така, те хвърлят едно по едно покривала върху нашето истинско аз и ние в един момент почваме да не се ценим, почваме да не се обичаме, почваме да не се уважаваме, почваме да живеем в постоянен страх. Има две състояния на съществуването. Състояние на живот в страх от загуба на каквото и да е и състояние на живот в проявяване на любовта. Няма други състояния. Други състояния не съществуват. Дори между тези две състояния не може да има баланс. Не може. Или си в едното, или си в другото. Те са несъвместими. Абсолютно. Абсолютно. Да. Аз не познавам хора, които да не се страхуват от нещо. Аз такива не познавам. Всеки се страхува от нещо. Което означава, че те не проявяват любовта. А познаваш ли хора, които са в любовта? Може да се запазя за себе си това. Добре, благодаря. Добре, хубаво. Какво можем да кажем още за петте принципа или времето напредна и да оставим разговора за петте принципа на ума за друго време? Как предлагаш? Какво има да говорим за петте принципа? Мисля, че те могат да позволят да помогнат на хората по-лесно да достигнат да се освободят от страховете си и да проявят любовта си и да заживеят своята висша страст, ако са осъзнати за петте принципа. Не знам. Не смяташ ли, че първото нещо, което би помогнало на някого, е, че първо трябва човек да осъзнае какво е ума. Нали? Да. Той не е физически, за да можем да го видим по някакъв начин. Добре. Нали? Но просто да си дадем равносметка, като не можем да го видим, поне да се опитаме да разберем как работи ума, по какъв начин работи. Без да вкараме принципите в действие. Нали, ние почнахме да говорим, че ума работи посредством страстите, които контролират физическите сетива, физическите сетива контролират ума. Ако затворим физическите сетива изцяло, всичките, ума го няма никакъв, защото няма страсти, няма ум. Нали така? Да. Дали разбират хората, че физическите сетива управляват ума или си мислят, че ума управлява физическите сетива? Това ми е интересно. Аз нямам отговор на този въпрос, но аз съм неподвижно. Затворя очи и се изолирам от всякакви сетивни въздействия, звуци, миризми и така нататък. Поне в началото има мисли. Да, това са натрупаните впечатления от преживяните събития. Нали, в този живот ти си натрупал впечатления от всички преживяни събития, но въпреки това пак си ги натрупал през сетивата. Да. Ти не си ги натрупал по никакъв друг начин. Добре. И методът е в това състояние да наблюдавам и съзерцавам ума ли и да опознае неговата природа? Просто трябва да се постараем и да опознаем неговата природа, как точно работи. И защо се впечатлява от всичко?
Това не е ли в неговата природа да се впечатлява? Или това Ти не смяташ ли, че умът той търси постоянно и той нещо? Впечатлението всъщност реагиране ли? Абсолютно. Реакция, да, това е реагиране. А ние се стремим към живот без реагиране. Да, ние се стремиме. Дали успяваме или не е друг въпрос. Да. Нали, защото има хора, които външно ги гледаш, не реагират, обаче вътрешното излъчване бушува буря в тях. Нали, знаеш най-песен, ти си бурята в сърцето ми. Да. Външно ти се усмихва спокойно, обаче вътре огъня го изгаря. Добре, значи кръгът ум, страсти, сетива и природа на ума и какво е ключът или разковничето за този кръг, в който се въртим? Нереагирането, току-що говорихме за това. Да спрем да не реагираме. Да, ти знаеш, че в началото ще е трудно да не реагираме, ще се научим външно да не реагираме, т.е. да запазим неподвижност на тялото, без да си отворим устата. Защото ти отвориш ли устата и става мазало. Знаеш го. Да. Нали, първо това ще се научиме, вътре ще бушуваме, ще анализираме, ще пресмятаме и понеже не изговаряме, мисълта ще си ускори 100 пъти процеса. 100 пъти по-бързо ще стане, понеже не изговаряме тая енергия, защото всичко това е енергия. Нали, мислите са вид енергия, думите са вид енергия, нашата реакция, която излучваме е пак вид енергия, не трансформирана, не обработена, не канализирана. Нали? Да. Началото ще е забавно, много, докато се научиме поне с тялото да не реагираме. И в последствие, нали, като се научим да не си отваряме устата от опит, знаеш. Знам. Да, ще започнем и вътрешно да сме по-спокойни, но това е процес, като всички останали процеси, който изисква технологично време, за някой година, две, за някой ден, два, за някой цял живот. Всеки е индивидуален. И това е красивото на всичко, че всеки е индивидуален. Но това е първото нещо, което е нужно да направим, за да почнем да разбираме природата на ума. Почнейки да разбирайки природата на ума, ще разбереме принципите, по които той работи. И когато разбереме принципите, можем да се научим да управляваме тези принципи. И чак тогава можем да си мислим да говорим за духа. Може ли да се каже, че това, че когато аз съм тук и сега, ум няма, това е един от принципите на ума? Да, това е един от принципите, ма ти по природа не си никъде другаде. Ти си тук и сега в този момент. Твоя ум е там или там. Нали? Ти по природа си тук и сега винаги, във всеки един момент. Твоето внимание е там или там. Да. Тоест никъде. Тоест никъде. Да. Защото ти не знаеш дали ще имаш следващо дихание за бъдеще, пък миналото какво правиш? Каква работа имаш там? Няма. Така че по природа винаги си тук и сега. Винаги. Може ли да се каже, че начинът да се отвържа и да се отдалеча от една привързаност е да дам на ума нещо по-висше, към което той да се привърже и автоматично да се отвърже към онова старото по-нисшото? Умът цял живот повтаря едни и същи работи, защото той не може да се насити и не може да намери това, което наистина ще го успокои. Но ти само интелектуално можеш да му дадеш на ума нещо по-висше. Само интелектуално. И той пак няма да го приеме, защото той ще иска да го преживее това нещо. Нали така? Да. Може да се замисли, може да го обмисля, може да го анализира, може да търси начини как да го преживее, но няма да е лесно. Не е толкова покорен, колкото изглежда. Да, определено. Даже не изглежда моя ум никак покорен.
А има ли връзка между изчистването на ума и изчистването на тялото? Ами да, има връзка и то много силна връзка има. Каква е тя? Принципно вибрациите, които влизат чрез физическата храна в тялото, оказват влияние на вибрациите на ума и на неговите тънки тела, които той има. Така че това е... Зависи каква вибрация на страха е влязла в тялото. И коя храна има по-облагородяваща вибрация за ума и коя обратно? Растителната храна има по-облагородяваща как се казва думата? Облагородяващо въздействие върху ума е растителната храна, защото в растителната храна ума е в латентно състояние. Т.е. там растението не усеща болката, която усеща другите форми. Окей. А пък нито една от формите, която се убива за храна, не иска да се случи това с нея. Те всички са насилствено убивани. И това генерира голямо количество страх, който влиза в тялото, в клетките. Нали, клетъчната памет го запаметява. Тя и без това е натоварена от други реинкарнации. Ама дай на друга тема, че за днеска трябва да приключваме. Ами добре, значи да приключим темата с храната. Ще продължим. Да, като ям ябълката, аз не убивам дървото. Аз ям нещо, което дървото е създало за моята храна, така ли? Да. Виж, в този свят всичко, живота се поддържа от смъртта на друг живот. Това е неизбежно. Но колкото малко елементи има в живота, който унищожаваме, толкова по-слабо е въздействието върху нас. Нали, това ще го говорим някой друг. Добре, ами времето напредна, значи ще продължим друг път. Много ти благодаря. И аз благодаря за всичко, приятели. Благодаря ти, до нови срещи. И за тебе. Чао. Бог да ви благослови. Да благослови всички.